Домът е мястото, където вечер оставаме целия си товар, носен през дългия ден. Уютното място, което ти принадлежи. Твоето място, от което си част. Мястото, което наричаш твоя дом. Къде щеше да бъдеш, ако го нямаше? Може би, където скоро ще се отзоват и те. На улицата. Бени и Боги са наши приятели. Те са незрящи, търсещи подслон, място, което да нарекат свой дом. Дадено им е жилище, в което те не могат да се нанесат поради неприемливите условия в него. Необходими са средства, за да имат възможността да получат поне примитивни условия за живот. Необходима им е нашата подкрепа, за да не наричат улицата свой дом. Необходимо им е нашето отворено сърце, за да може техните да имат подслон. На терасата намерих Нов Завет и псалми, прашасала Библия. Надявам се тези в домовете ни да не приличат на нея. Приятели, Исус има нужда да бъдем Неговите ръце, нозе и сърце за тези, които Той обича.